Отвлечен ли е бил синът на алкохолния бос Миньо Стайков? Намерихме мъж в полубудно състояние, не много адекватен и ориентиран. Как издирваният от Интерпол се оказа в Пирогов? Президентът Румен Радев с нови критики към властта. Това е година на иллюзорна стабилност, нарастване на беззаконието и ерозия на демократичните завоевания. И на север, строителни площадки на метри от морето. Държавата започва проверки. Кражба като на филм, как изчезва картина за 1 милион долара. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте в понеделник. Синът на алкохолния бос Миньо Стайков отвлечен. Адвокатите му твърдят още, че той е упоен и захвърлен в покрайнините на София. 29-годишният Стайко е приет в Пирогов. След ареста на баща му, той беше обявен за издирване от Интерпол. Стайков старши и още няколко души са обвинени в производство и продажба на акцизни стоки без бандерол, за нелегална фабрика за цигари, за данъчни престъпления и пране на пари. Нашият репортер Вероника Димитрова разказва повече сега за тази мистериозна поява в Пирогов. Слушаме те, Вероника. Добър вечер. Стайко Стайков вече е преместен в МВР болница. Той беше обявен за издирване в началото на септември. Обвинен е в пране на пари, данъчни измами и продажба на акцизни стоки без бандерол. Докато полицията го е издирвала, Стайков твърди, че е бил отвлечен. Едва вчера всъщност се разбрал, че го издирват, след като по думите му е бил освободен. Отвлекли са го, докато е тичал пред дома му. Мъже, които са били дегизирани като полицаи, държан е в стая, незнайно къде, но докато е бил в плен, твърди, че са му давали упойващи вещества. Той вече е задържан за 72 часа. Издирвали обвиненият за участие в организирана престъпна група, Стайко Стайков бил държан в плен. Поне това обяснил той пред разследващите. Не помнил кога е отвлечен, не помнил и къде са го държали похитителите. Късно с нощи обаче се появил пред столичен мол и си хванал такси. Венци Ковачев го закарал до Бояна. На улицата, през мола, значи, без каквато да било драма. На всичко отгоре, от другата страна на улицата имаше патрул. Полицаи спираха се там, ще се проверяват. Момчето беше с маска за грип. Въпреки че твърди, че е бил държан в плен, след като е освободен, мъжът не е подал сигнал в полицията. Няма информация и да е платено за свободата му. Била му оказана помощ от лекар, който идвал да го е прегледал през нощта. Ние по никакъв начин не сме били уведомени за това нещо. Ще нямаме информация за извършено отвличане към този момент. Не казвам, че не е станало, но до този момент от събраната информация от проведените беседи нямаме такива данни. По никакъв начин ние не сме получили да е имало някакви неправомерни действия спрямо него. Близките му твърдат, че от времето, когато той е обявен за издирване, не са имали никакъв контакт с него. За отвличането разследващите разбрали едва тази сутрин, когато синът на алкохолния бос припаднал и близките му извикали спешните медици. Сутринта около 9:15 ми дават адрес, 30-годишен мъж, паднал в безсъзнание, горе-долу с травма на главата. Аз имах съмнение за комоцио като цяло, защото той беше в полубудно състояние, но беше доста дезориентиран и объркан. Му задавах въпроси, как се казва, дали знае къде, и той се повтаряше, не знам, не знам, не знам, не знам. Където и да го пипна, каквото и да го направя, се казваше, че го боли. Като го питам защо го боли или нещо от сорта, се не знаеше. И тъй като имаше много неизвестни, много неясни причини, просто реших, че е най-добре да го транспортирам в болница, в която могат да се погрижат за него. Стайко Стайков твърдял, че паметта му се губи, защото докато бил в плен му давали опиати. Не знаел, че е обявен за издирване. Адвокатът му пък не знаел, че мъжът е отвлечен. Тази сутрин обаче депозирал молба от негово име, че Стайков е готов да се предаде и да съдейства на разследването. Адвоката му се обади на стационарния телефон в специализирана прокуратура в моя кабинет сутринта.
в 9 и нещо и заяви, че той ще се яви с клиента си и желая да им се предяви обвинението. Въобще адвоката не е споменавал, че клиента му е бил обект на отвличане, или че клиента му е в болница, или че клиента му се лекува, или че клиента му не е с него. Днес сутринта в 9 часа, преди обаждането на телефон 112, специализирана прокуратура е входирана писмена молба, подписана от това лице, от неговия адвокат, в която пише, че той вчера на 27 януари е разбрал, и го пише това в молбата саморъчно, че е издирван и остава в готовност за сътрудничество на разследването. Както разбрахте, Стайко Стайков вече е преместен в МВР болница. Той е със сравнително леки наранявания и вече е контактен. Вероника Димитрова за тази история. Благодарим. Сега политическата тема днес. За първи път президентът открито заяви, че би подкрепил нов политически проект. При отчета на дейността на президентската двойка Румен Радев прогнозира, че предсрочните парламентарни избори са въпрос на време. По думите му, българската демокрация ускорено губи ценностите си, а свободата на словото е обект на преследване. Обобщението сега очакваме да научим от Лора Инджова. Здравей, Лора! Здравейте! За 2018 година президентът Румен Радев наложи 7 пъти вето и 5 пъти сезира Конституционния съд. Днес той отчета и външнополитически визити. Но в същото време отчетът на държавния глава придоби по-скоро образа на критичен анализ към управляващите. От темата за политическия модел през законодателството, чак до избора на нови бойни самолети за България. По повод възможността за разширяване на президентските правомощия, Румен Радев заяви, че всичко зависело от политическите процеси и цитирам, ако и следващият парламент формира безпринципна коалиция в името на властта, това ще бъде последното раздаване на картите в тази политическа система. Това бе година на илюзорна стабилност, нарастване на беззаконието и ерозия на демократичните завоевания. Така още в началото на отчета си Румен Радев откри огън към властта и обяви, била необходима радикална промяна на стила на управление. Че закърняването на представителната демокрация води до концентрация на политическата власт в тесен елит. Този елит бетонира властта си и порочният кръг се затваря. За президента Радев вече настоял въпросът дали, а кога ще се проведат предсрочни парламентарни избори. Но при реформирани изборни правила, машинно гласуване, видеонаблюдение при преброяването на гласовете и актуализиране на избирателните списъци. И за първи път обяви, че е готов да подкрепи нов политически проект. Да, ако той отстоява тези ценности и работи за модернизацията на България. Не виждам база за партньорство при сегашния курс на управление. Той е конфронтационен и често погазва закона. В отчета си държавния глава стигна по-далеч. Апелира Комисията за противодействие на корупцията и прокуратурата, както МВР и службите. Да навлязат и в старателно отбягвания периметър на властта. В потенциални зависимости между политици, собственици на фирми, които печелят крупни обществени поръчки и потенциални подставени лица. Радев защити Елена Йончева и уточни, че тежките въпроси около фалита на КТБ стояли без отговор, а свободата на словото вече била обект на преследване. Реалните виновници за създаването, за политическите протекции и за разграбването на КТБ стоят извън обекта на обвинение. А изборът на нови бойни самолети Румен Радев обяви като фарс. Той започна като състезателна процедура и приключи като фарс. Нашите лобисти запоставиха стратегическия партньор САЩ, като му присъдиха служебна победа. Президентът обобщи 2018 година като, цитирам, катастрофа за чуждите инвестиции. А затварянето на предприятия е трайна тенденция. Извън критиките към властта, Радев оповести. Създава съвет за стратегия за развитието на България към президентската институция. От него трябва да дойдат нови идеи за развитие на страната, а съставът му ще от интелектуалци. По време на отчета за 2018 година вицепрезидентът Илияна Йотова пък заяви, че са необходими спешни промени в закона за българите в чужбина и предложи създаването на национален фонд за тяхното подпомагане. Лора Инджова, благодарим ти. Политическите реакции след отчета на президента и критиките му към управляващите. Левицата категорично подкрепи тезата за предсрочни избори, от ГЕРБ видяха, цитирам, политическо лицемерие. Методи Владимиров обобщава.
След изказването на президента, политическата битка се изостри между управляващи и опозиция, между президент и кабинет. За съжаление, не отива на толкова високоставени политици да се подвеждат толкова лесно. Няма нищо странно в това негово изявление. В крайна сметка, когато той говори от името на българските граждани. Държавният глава бил подведен с неокончателни данни за инвестициите. Срив нямало побърза да обясни финансовият министър. Когато излезат окончателните данни за 2018 година, ще се види, че те не само не са сринали, а са нараснали, така както 17-та са нараснали спрямо 16-та година. И допълни. Всичко било въпрос на интерпретация и цел. В случая целта била политическа. Очевидно, с заявката, че са необходими предсрочни избори, държавният глава заявява, че не одобрява сегашното правителство. В България преди години идваха инвеститорите, защото в България беше евтина работна ръка. В момента в България инвеститорите идват поради две причини. Финансова и макроикономическа стабилност и най-важното квалифицирана работна ръка. По линия на изтребителите левицата застана плътно до президента. Търпението било преляло, въпросът не бил дали, а кога. Всички сме наясно, че скоро ще има предсрочни избори, тъй като наистина това управление е доста нестабилно. Това, което се обещава, не се изпълнява. Това е политическо лицемерие, когато си бил началник на военновъздушните сили. Като пилот да кажеш, че най-доброто е било, примерно, F-16, без съм специалист, а сега като президент, две години, като рекламно лице на Грипен. Според управляващите, процедурата за избор на нови изтребители била напълно прозрачна и не бивало да се използва за политически цели. Изключително прозрачно се избра това да е американската фирма Lockheed Martin. По-прозрачно от това нещо с дебат в парламента, с решение. За новините на Нова, Методи Владимиров. Нови разкрития за корупция, в която са замесени министър и заместник-министър, обеща Елена Йончева. Тя ще обжалва паричната гаранция от 20 000 лева, наложена и след обвинението в пране на пари. За офшорните фирми, КТБ и корупционните схеми, отговорите на Елена Йончева пред Здравей България. Обвинението към Елена Йончева е за пране на пари в размер на близо 650 000 лева. Според прокуратурата сумата е получена във фирма, която е създадена от две други. Едната на самата Йончева и другата офшорна компания. Защо е много нужно по този начин да се правят преводите? Вие си имате ваша фирма, където могат тези суми директно да се наредят. За да има дружеството контрол над мен, за да могат да проследяват как тези средства са изразходвани. Това е смисъл на едно такова дружество. Лично за мен е по-удобно да ги преведат просто на моята фирма. Именно. Тогава те няма да имат този контрол. С парите е закупена необходимата телевизионна техника, обясни Йончева, заснети и излъчени с 7 документални филма, сред тях войната в сирийския град Алепо и размириците в Украина. А поканата за изработването на тези филми и изключването на договор с офшорна компания е дошла от юристите на TV7. Елена Йончева отговори на обвинението, че е знаела за нечистия произход на парите, които е получавала. Това е абсурдно. Ще ви кажа защо това е абсурдно. Защото сметката е открита в българска банка. Плащани са данъци в България. Всичко, цялата техника е закупена от дружеството по банков път. Със съответните фактури. Тази техника е налична. Филмите, които сме направили, те са налични. Те са излъчени. Депутатката обеща скоро да оповести данни за корупция по високите етажи на властта, които ще засегнат министър и заместник министър. Ще покажем факти, които ще разкрият как тази корупция се превърнала в норма. Йончева отказа да каже за кой министър и заместник министър става въпрос, обеща обаче да сезира прокуратурата. И още деня, трето денонощие, 40 деца са в хижа без ток в Родопите. А мястото на аварията е трудно достъпно и за екипите на енергото. Продължават усилията на военните да почистят огромните преспи от прохода Превала. Там е Благое Бекриев. Слушаме те. Добър вечер. Частично бедствено положение остава в община Смолен заради затворения проход Превала, на който се намираме в момента. Както виждате, полиция има тук, която спира всички тръгнали нагоре. Преди минути оттам се завърнаха военнослужащите, които с помощта ето на този роторен снегорин трето денонощие се опитват да пробият преспите, за да пуснат движението през прохода. До село Мугла не може да се стигне. Трети ден то е откъснато от света. Днес високопроходим автомобил на общината успя да стигне до селото, за да несе лекарства и хранителни продукти на местното население. Десетки селища все още са без електричество трето денонощие. 40 деца в една от хижите са откъснати от света, няма ток. Вижте повече. До хижата се стига само с високопроходим автомобил.
Пътя сами си го чистим. Слизахме и пробивахме пътя на лопати. Трето денонощие хижа скалните мостове на Чепеларе е без ток, а в нея са настанени 40 деца. Момичетата и момчетата са от два спортни клуба в Пловдив, качили се в планината преди 5 дни на зимен лагер. От петък вечерта хижарят е подал над 20 сигнала до енергодружеството. И ни казва, че има много сила без ток, ние ще останем последни. През деня на печка на дърва в залата, там където тренират пак да има топло, и се справяме по този начин. С помощта на агрегат стаите в хижата са отоплявали, но днес и агрегатът спря да работи. Агрегата изгасна, се развали, сега ще пробваме да видим от някъде дали е засмукал въздух. И това ни е последната туба нафта, което изкараме с нея до довечера, това ще е. Резервно гориво няма. Храната в хижата ще стигне за седмица. Децата са спокойни, макар че връзката с родителите им е трудна. Няма ток за зареждане на телефоните, в част от района няма и обхват. Тегава работа. Родителите уведомени ли са за ситуацията, в която са децата? Да, да, всички са уведомени. Обаждахме се на мен лично. Успокоил съм ги всички, няма да има никакъв проблем. От енергодружеството обясниха, че от два дни техниците се опитват да отстранят аварията, която е в трудно достъпна местност в планината. Ами имаше прекъсната фаза. Сваляхме фазата на земята и дърво паднало върху проводника. Сега ще слезем и ще направим проба. Надявам се, че всичко ще бъде нормално. Трудното беше, че много голям сняг, дълбок. Снега е до тук. Трето денонощие десетки села в района на Смолян, Девин и Доспат са без електричество. От високите борове ще натиснем жиците и са бутнали стълба. Железо. Напускаме на тегла. Пускай. А на прохода Превава, трети ден военнослужащи с тежка техника се опитват да пробият преспите, за да бъде пуснато движението. След проливните дъждове в питената вода на Родозем има замътняване и затова от ВИК Смолян препоръчаха тя да не се ползва за пиене, а само за битови нужди. Благодаря, Бекирев, за ситуацията в Родопите. Благодарим ти. И пореден сигнал за застрояване край морския бряг, този път на Северното Черноморие. Строят се два хотела и търговски център в курорта Свети Свети Константин и Елена. ДНСК започва проверка. Видеозапис на строеж до морето в комплекс Свети Свети Константин и Елена предизвика редица въпроси в социалната мрежа. Строежите правят впечатление и на хората, които всеки ден са там, като Георги Владов, който живее в близката вилна зона. Тук последните 2-3 години са презастроени вече. То се вижда, дупките къде са. Изграждат се два нови хотела и търговски център. Част от проекта трябва да бъде завършена в средата на тази година, а единият хотел през 2021. Всичко това е част от инвестиционната програма на Свети Свети Константин и Елена АД. Инвеститорът обяснява строежите с идеята за развитие на комплекса като целогодишна морска и спа дестинация. От компанията уверяват, че всички законови изисквания са спазени. Това е една двуетажна сграда, в която ще бъдат разположени няколко апартамента. Ще има басейн и ресторант. Съвместно с държавата и с община Варна се прави укрепване на брега, подхода към мостика, както самия мостик и буна. Подробният устройствен план на комплекса е минал през одобрението на Министерството на регионалното развитие още през 2017, тъй като курортът е от национално значение, а разрешението за строеж е издадено от община Варна през февруари миналата година. Проектът е съобразен с нормативната база в отношение на закона за Черноморското крайбрежие. Той дава право на застрояване както в зона А, така и в зона Б. За хората, които живеят наблизо обаче, с развитието на комплекса не трябва да се стига до презастрояване. По принцип е добре да се развива, обаче да не е прекалено. Ако стане всичко едно до друго, като в Слънчев бряг, примерно. Подобни са опасенията и на пенсионирания капитан Методи Станоев, който почти 20 години живее в старческия дом, близо до Свети Свети Константин и Елена. Тук хората си идваха и брега не беше такъв, затрупаха брега. Направиха там мотилки и работи. Хората не могат да отидат до морето, както преди. Остана един гьол там, на топлата вода и толкова. Инвеститорът гарантира, че достъпът ще бъде свободен за всички хора, които желаят да дойдат в курорта. За новините на Нова, Деян Герговски. В същото време протест в защита на природата в София. Недоволните настояват за спиране на всички строежи по Черноморието и планините, които се изпълняват вследствие на незаконосъобразни устройствени планове и разрешения за строеж. Велина Сашева е при протестиращите. Велина.
гражданска инициатива на 9-2 в галерия Музей Класа. Добър вечер. Конкретните искания на хората тук пред Министерския съвет са 7 и чак последното от тях е изискането за оставка на екоминистъра Нено Димов. Природозащитниците държат за тях да се каже, че са се организирали сами, а не и политически не са подкрепени от никого. Екоактивистите искат абсолютна забрана на строителството в защитените територии в страната и напълно да се спрат всички строежи и проекти на морето, за които те имат съмнения, че са с изтекли разрешителни или с невалидни планове. Според тях всички хора, които са издавали невалидни документи по различните етажи на властта, трябва да отидат на съд. Концесиите, които според техните съмнения смятат, че са жертва на злоупотреба, да бъдат прекратени и да се обявят нови конкурси за строежи. Чашата на тези протестиращи отдавна била преляла и затова те призовават всички на бунт. Очевидно властта използва законите, за да узаконява престъпление. Всички виждаме как едни багери копаят по бреговете на това и казват след това, това е законно, нищо не може да направим. Значи проблема не е в нещо друго, а в това, че самите закони вече са довели до това. Така че е време обществото да реагира. Искаме да запазим природата такава каквато е за нас и за нашите деца и внуци. Просто искаме да се спре това безобразие, което се случва, което на всичкото отгоре е законно. Фиктивни ремонти, строителство само на документи, злоупотреби с източени средства за десетки хиляди левове в Българския туристически съюз. Разследване на Генка Шекерова показва как БТС харчи парите на Столична община за ремонти на хижи, чайни и планински съоръжения. Години наред Българския туристически съюз получава субсидии от бюджета на Столична община, за да поддържа туристическите обекти на територията на общината. Да поддържа пътеки, хижи, заслони, т.е. да обезпечи една инфраструктура, която софиянци да ползват на планината. БТС се отчита. От отчета става ясно, че през 2015, например, туристическият съюз е сменил дограмата на чайна Черни връх и е монтирана дървена. Ето е вътре в дървената дограма. Тя е от 1935 година. Ако сметате, че човек е ремонтирана дограма, ето е какво представлява. Чета по техния опис. Подмяна на всички отоплителни инсталации. Това ли е тук? Това е инсталация, която виждате. Тук е за водата. Тук идва до от каптажа и за да не замръзва при по-студено време, това е направено. Това е което имам като инсталация. Аз друга инсталация не виждам. А тази инсталация кой е? Вероятно печката има. Притема тя от 60-те години. Няма ясно обяснение, съдържателно отчитане на дейностите. Тоест дават се фактури, но какво точно съответства на терен на тези фактури не е ясно. За други две хижи на Витоша предоставените отчети са абсолютно еднакви. В това число и описаните пирони. Общо извършените разходи са за 16 000 лева. Разполагаме с някакъв вид обяснение и с финансови документи, които будят редица въпроси и които смятаме, че са от кръга на интерес на специализираната администрация, МВР, прокуратура. През годините БТС е получавал пари от държавата през Министерството на спорта до момента, в който доклад на Държавен финансов контрол установява злоупотреби за стотици хиляди левове. От документите става ясно, че общо в Черни връх от 2007 до момента са вложени над 100 000 лева. Наред с това практика е и даването на дарения от наймателите. Имаме анекс към за един период от около 5 години, в който имахме анекс към договора задължително дарение. Как ви звучи задължително дарение? За вестник Еко 1000 лева. БТС стопанисва имущество за милиони левове. Хижи, заслони, учебни центрове на едни от най-атрактивните места в страната. Как точно се случва това, никой не може да проследи. Емблематичен е случая с новата хижа Мусала, която след 30 години строеж и вложени над 15 милиона лева вече е отворена. В доклада на инспектората е записано, че наймът е символичен, а от договора става ясно, че сумата е 400 лева на месец. Има ли източване на средства от туристическия съюз вследствие на подобни сключване на... През тези години масово и постоянно. Какво масово и постоянно? Това е нормална практика в Българския туристически съюз. Вие твърдите, че непрозрачно, неправомерно на занижени цени се отдават хижи, да, така ли? Да. И? И нищо. И как нищо? И как? Какво да направим? Към Мусала трябваше да има къщички, една или няколко. Същата работа. Колко две къщички? Две. Къде са къщички? Никой не знае. Парите са усвоени. Да. И някъде е. Предполагам, че те са направени и са някъде в частни ръце. На фона на злоупотребите и на ясните харчове, сега БТС са в още по-заплетена ситуация. Защото от края на миналата година съдът обяви управителния съвет на дружеството за нелегитимен.
Пикът на грипа ще бъде през следващата седмица, след това ще започне да отшумява. Това прогнозират лекарите. Над 1370 училища са в грипна ваканция. Броят им нарасна, защото от днес не учат децата в София-град, Благоевград, Кюстендил и Плевен. Отутре епидемия обявяват и в Монтана. Предепидемична е обстановката в Търговище. Кризата в спешна помощ от Горна Оряховица се задълбочава, след като там беше нападната жена фелшер. Молби за напускане са подали повече от половината персонал. Доброволци започнаха да пазят медиците по време на нощните дежурства. Междувременно здравният министър обяви, че всичките нови линейки ще бъдат с паник бутони. Предприети са и конкретни мерки за филиала в Горна Оряховица. Там сега е Мартин Георгиев. Добър вечер от спешния център в Горна Оряховица. Не на омразата, този надпис поставиха доброволци, които вече трето денонощие дежурят тук, за да гарантират спокойствието на работещите лекари тук. А те са категорични, подадоха своите оставки. Паник бутони в линейките и 24-часова охрана. Само това може да ги върне отново на работа. Това са техните искания. И още, вижте. 27 от 49 лекари, фелшери, медицински сестри и шофьори подадоха своите молби за напускане. Причината е поредното физическо нападение над медицинско лице в началото на миналата седмица. Служителите на спешния център в Горна Оряховица са поставили няколко условия, за да се върнат на работа. Персонала настоява за физическо присъствие на място, физическа охрана. Да се проучи възможността за закупуване на паник бутон на всеки член на екипа, който слиза на адрес. Лекарите получиха уверение от здравния министър, че са предприети мерки. Аз не мога да си обясня как могат да се атакуват хора, които не знаят какво е ден и какво е нощ. Още в петък дадох разрешение да се постави 24-часова физическа охрана на филиала. А освен това, искам да ви информирам, че всичките нови линейки ще бъдат с паник бутони. А медиците, хвърлили оставка, са частично удовлетворени. Ами, до някъде не удовлетворява, защото ще се чувстваме по-сигурни, макар че нападението от мен беше на пазара с полицаи до мене и не се посвениха да му верят. Едно от исканията ни е именно това, да имаме... Да спре това насилие, нали, над нас, да работим спокойно. Докато бъде назначена денонощна физическа охрана, доброволци от Горна Оряховица решиха да дежурят в спешното. Искаме да има спокойствие. Искаме тези лекари, докато спасяват човешки живот, те се чувстват спокойни. Да идват усмихнати на работа, да се тръгват усмихнати, а не да си тръгват набити с разбити устни и така, как да кажа, да подават оставки. Медиците подали оставка, ще идват на работа още един месец, през който ръководството ще се опитва да ги убеди да се върнат за постоянно в центъра. За новините нова, Мартин Георгиев. Стотици забавени пратки заради нова митническа система за внос на стоки. Затруднението идва от електронната декларация, въведена в началото на годината. Кога ще я получа, госпожо? Колко часа, колко дни, колко месеца? Една от жертвите на новата система е Стефан, който очаква спирачните си дискове от САЩ. Пратката ми е пристигнала на 19-ти в България. На 28-ми ми доставят известие. И трябва сега да чакам още две седмици. Причината от няколко седмици декларацията за изчисляване на митото на внесените стоки се обработва електронно, а не на хартия. Митнически посредник е и, са и български пощи, така че всъщност пратките получени през тях могат да бъдат освободени от пощите и те са тези, които подават към нас митническата декларация в електронен формат, така както Европейския съюз вече изисква. Но служителите на български пощи за почти месец не били свикнали с новостите. Това е само за днес. Сега смятате ли, че това нещо той ще може да го обработи днеска до 5-6 часа? По колко пратки успявате да обработите на ден? Двамата, около грубо 50. А колко постъпили имате, които отлежават? Пак много грубо, 7-80. От български пощи твърдят, че служителите им били обучени преди да се даде ход на системата. И било въпрос на време да свикнат с нея. Накоплението през януари месец е сериозно. Допълнително затруднение, което срещат нашите служители, все пак сложната тарифна таблица, която те трябва да се съобразяват при митническото деклариране на стоките. Таблицата съдържа стоки от как търговията е измислена, така че не очакваме ние от тях от ден първи да знаят всичко. То не е само до обучение, то е до рутина. За новините на нова, Наталия Герджикова.
Съединените щати искат екстрадирането на 51-годишен българин. Той е обвинен в участие в организирана престъпна група и пране на пари посредством биткоини. Владислава Тречкова разказва. През последните 4 години Росен се занимавал с частен бизнес. Фирмата е регистрирана по търговския регистър с основна цел и дейност – покупко-продажба на биткоин. Именно заради бизнеса си с виртуалната валута Йосифов попада в ареста. Белезниците щракват на 11 декември миналата година. Повдигнати са му две обвинения. Нелепи обвинения за пране на пари и измама. И двете идват от Съединените щати. Оттам искат екстрадицията му. Освен него са обвинени и още 14 души, основно румънци. Румънските граждани са пускали фалшиви обяви в аукционни и крадяли са данни от кредитни карти по някакви начини, след което отново в щатите те си купили биткоини. Прехвърляли си по някакъв начин биткоините между тях, между румънците, и накрая един от тях става клиент на баща ми и започва да продава биткоините си при него. Йосифов никога не е ходил в щатите. Сделките с румънците се правили в България. Той все пак като човек, който работи с някакъв вид валута, трябва ли да прави по-задълбочени прегледи, анализи на клиентите, на това откъде идва валутата? Не, според българското законодателство, това е финансов инструмент, не е валута. Не се изисква лицензионен режим. Дъщерята на Росен не отрича, че баща е редовно правил бизнес с един от обвинените румънци. Твърдял обаче, че не го помни. И дори да са се видяли лично, то е било случайно в офиса. Той има 4-5 служителя. Те правят истинските сделки лице в лице в офиса. В решението на Софийския апелативен съд, с което се разрешава екстрадирането, пише, че Йосифов е общувал директно с част от румънците и е знаел, че помага в операция за пране на пари. За услугите българинът получавал такса. А дъщерята на Росен категорично отрича баща и умишлено да участвал в престъпна група. Това, че един човек му бил клиент, не го прави престъпник. За обвиненията, които са му повдигнати, по американските закони Росен Йосифов може да получи до 20 години затвор и глоба до половин милион долара. 1 януари 2022 година е най-оптимистичният вариант България да приеме еврото. Това обяви финансовият министър Владислав Горанов. Положителна оценка за България даде и заместник-председателят на Европейската комисия Валдис Домбровскис. Той подчерта, че Европейската централна банка вече наблюдава най-големите трезори у нас, за да може страната ни едновременно да влезе както във валутния механизъм, така и в банковия съюз. Евентуални предсрочни избори обаче можело да забавят процеса, допълва Горанов. Основание за притеснение, че цените у нас ще тръгнат нагоре, обаче нямало. Има достатъчно доказателства, че присъединяването към зоната може да помогне на икономическото развитие на България. Дълбоко вкоренено е мнението, че еврото води до увеличаване на цените. Но ако погледнем последните 5 страни, ще забележим, че ефектът е минимален. Взехме примери от много държави, които са го направили, в които се вижда, че изменението в цените е в 0,1%. В съседна Гърция за първи път след голямата криза вдигат заплатите. Премиерът Алексис Ципрас обяви, че минималната работна заплата ще се увеличи с 11% от 586. Тя става 650 евро. Това е първа голяма промяна, откакто през 2012 минималната работна заплата беше намалена с повече от 20% заради финансовата криза. Решението на правителството вече е факт и ако мине в парламента, увеличението ще влезе в сила още от следващия месец. През 2018 безработицата в Гърция спадна, а за 2019 се очаква икономически растеж от близо 3%. Критиците на правителството виждат в увеличението политически ход, с оглед предстоящите през есента парламентарни избори. Сега към Куба, където 3 души загинаха и близо 200 бяха ранени след преминаването на торнадо през кубинската столица Хавана. Явлението е изключително рядко и се случва за първи път от десетилетия. Стихията върхлетява през нощта срещу понеделник в един от работническите квартали. Нанесени са сериозни материални щети, а часове наред половината столица беше без ток. Броят на жертвите не е окончателен, защото все още не са разчистени всички срутени постройки. Страната продължава да е в сила предупреждение за опасно време заради сблъсъка на над Куба, на студен фронт от север и на топли въздушни маси от юг. Беше като турбина, като двигател на огромен самолет. Най-много за 15 минути всичко беше разрушено. Колите се търкаляха по улицата, покривите отлетяха.
Голяма катастрофа. На 58 години съм, такова нещо не бях виждал. Разрушенията са по-големи от тези след ураган. Но в крайна сметка вярваме в революцията. Руската полиция е задържала заподозрян след нагъл обир в Третьяковската галерия в Москва. Посред бял ден крадецът свали от мястото и картината на художника Архип Куинджи, оценена на 1 милион долара. На тези кадри от охранителни камери се вижда как той успява да я изнесе, необезпокояван, тъй като посетителите го сметнали за служител на галерията. По-късно картината била открита на строителен обект, където била скрита след кражбата. Заподозреният е 31-годишен мъж, който беше задържан в Заречие, Московска област. Картината беше намерена на строителен обект в Одинцово. Смятаме, че извършил кражбата с цел продажба на картини. Увеличихме броя на наблюдаващите в галериите. Взехме и допълнителни мерки за прикрепването на експонатите. На всички картини ще бъдат сложени по-добри сензори против кражба. А българската държава откупи портрети и ценни предмети, принадлежали на княз Александър I Батенберг, на търг, организиран от аукционна къща във Виена. Това съобщиха от пресцентъра на Министерството на културата. Министър Боил Банов, който лично е присъствал на търга, благодари на премиера Бойко Борисов и на министър Горанов, тъй като на тях се дължава тактиката да не се оповестява участието на държавата предварително, за да се придобият ценностите на разумна цена. Предметите са най-известният оригинален портрет на княза от художника Карл Дилиц и три подноса, дарени от жителите на Русе, Ловеч и Берковица, по повод началните години на неговото управление. Вече са известни носителите на още едни от престижните награди в света на киното. На церемония в Лос-Анджелис бяха връчени отличията на гилдията на филмовите актьори. Награди, които се смятат за добър индикатор за успех на Оскарите. Сезонът на филмовите награди вече е в разгара си, а гилдията на филмовите актьори раздаде за 25-ти път отличия на най-заслужилите колеги. Това е нощта, когато Холивуд най-сетне насочва прожекторите към актьорите. Отличието за най-добра актриса отиде при Глен Клоуз за филма Съпругата. В него тя играе ролята на изключително интелигентна жена и предана съпруга на писател, който се готви да получи Нобелова награда за литература. Толкова се радвам, че получавам тази награда от моите колеги-актьори. С наградата за най-добър актьор беше удостоен Рами Малек за превъплощението му в образа на Фреди Меркюри в Бохемска рапсодия. Това е изключителен актьорски състав, който ме водеше през всеки един момент от този филм. Благодаря ви! Голямата награда на церемонията, тази в категорията за най-добър актьорски състав, беше присъдена на супергеройската продукция Черната пантера. Ние всички знаем какво е да си млад, талантлив и чернокож. Да ти казват, че няма къде да играеш, че нямаш сцена за теб. Знаем какво е да си опашката, а не главата. Знаем какво е да си отдолу, а не отгоре. И именно с тази мисъл отивахме всеки ден на работа. Членовете на актьорската гилдия са най-голямата група сред имащите право на глас представители на Американската филмова академия, която определя носителите на Оскари. Така че изборът им е важен за нощта на най-престижните награди, която ще се проведе на 24 февруари. А кои ще са големите победители при раздаването на наградите Оскар тази година? Само по Кино Нова ще можете да проследите церемонията от Dolby Theater. Преди това, в специалното ни студио по Нова ще ви срещнем с най-успешните българи в Холивуд. Новините в развитие в късната емисия по Нова, които днес с нов начален час. Надежда Озонова ще бъде с вас в 23 часа. Не ги пропускайте. От нас приятна вечер. Добре. Какво още ще се случи? Късните новини вече в 23 часа. С Надежда Озонова.